Това е първото събитие, което организираме под надсловието Санта Тича или Санта Ран. По цял свят се организират подобни събития, облечени в новогодишни, в коледни костюми, малки деца, елфчета, джуджета, снежанки, дядо коледовци, тичат на истински маратон, 2 км, 5 км, с идеята още от първия ден на годината, както ни тръгне, така да ни върви цяла година, да сме активни, да сме здрави, да сме живи. Има и благотворителен елемент на събитието. Всичките дигитални пропуски, които може да си закупят участниците от платформата activitychoices.com, отиват за дарение към фондация Because, която провежда и финансира провеждането на спортни терапии за деца с увреждания, физически и ментални увреждания, с детска церебрална парализа, мускулни дистрофии и други заболявания, на които много добре се отразява спорта. Знаете, при спортуването, при активния спорт се отделя ендорфин, хормона на щастието. Така че вместо да се опияняваме от алкохол, се опияняваме от спорта. Ще тръгнем от НДК през булевард Витоша, който е украсен все още с новогодишните украси, до края на пешеходната зона на улица Лабин. Ще се върнем до НДК, това е малкия кръг от 2 км. А за по-ентусиазираните бегачи има и втори кръг от НДК през моста на вливаните, парка до спортен комплекс Спартак и обратно. Още 3 км. Поканата отправихме през Фейсбук, имаше над 270 души заявили интерес за участие. Нека да видим колко ще се появат. Само няколко от членовете на събитието или присъстващите в събитието познаваме. Има на всякакви възрасти, както виждате. Да. Малки, големи, още по-големи. Аз съм банкер, а това е едно дигитално хоби, хоби свързано с спорта. Страст моя е свързан с спорта. Мой приятел ме запали, като преди няколко години ме покани да тичаме маратон. И от един маратон на втори, на трети, ултрамаратони, плувания в открити води. По някакъв път на човек му трябва само една малка искра, за да го запали за цял живот. Било то за определен спорт, било то за практика на йога, на пилатес. В принцип аз много обичам да тичам. Аз тренирам лека атлетика от отдавна и ходя на състезания и мисля, че всички тези събития предават много удоволствие на всички и така. Има много добро настроение, всички много се усмихват. Мисля, че е много добро настроението на всички и е добър старт за новата година. Брата има кой да ми я поддържа, има много джуджета и те ми я поддържат. А също и Снежанка. Честита нова година, приятели! Браво! Thank you.